И какво излиза, приятели? Министърчето Гвоздейков се изказа, че тази директива не може да бъде променена относно проблемите с ГТП при бензиновите автомобили. Абе, министърчето Гошко Гвоздейков, тебе кой те е избрал да станеш там министър и с каква цел? Да правиш добро на народа. А ти какво правиш? Мислиш ли, че по този начин народа ще харесва? Като се изказваш като някакъв тарикат, не можеш си да промениш директивите. Абе, намерете някаква вратичка, нали си хитро момче, там си избран министър, че си станал. Направете така, че автопарка ни тука да мине на преглед, бе, човек. Изказват се големи светила специалисти. Ама то ни били стари колите, тука ние сме били карали трошляци. Абе, с тази заплата какво да караме, бе? Тапанари! Вие като сте богаташчета, си мислите, че всички са като вас, сития на гладния не верва, ей! Че стане страшно, тапанари! Аз ако искам да карам един класически автомобил на 60 години, как ще го карам като в другите европейски държави, като тук не мога да го мина на преглед? Искам да карам класически автомобил. Първия Форд, който е измислен. Да, аз не мога да го карам, защото не мога да минем газ анализатора, понеже сте задали стойности, които от завода колите излизат с по-високи, бе. Как не ви е срам, бе? Ето ще ви дам пример. Кипър. Бензиновите автомобили не минават газ анализатор. Спирачки, фарове и всичко останало. Гледат се на газ анализатора само гадните скапани дизеляци, които пушат като печки. И то само ако са преди 2008 произведени. Как може там, а тук не може, бе? Гвоздейков, тапанар такъв. Абе, вие, че оставите над 2 милиона човека без автомобили, как си го представяте това, бе? Да си смениме колите. Какви заплати взимат хората, бе? Вие знаете ли къде се намирате, бе? Управниците. Как че си сменят колата, ще купат кола за 60 000 лева, като те не са виждали толкова пари за целия си шибан живот, който са работили за вас да ви оправят държавата, вие да лапате, бе, да ставате милионерчета. Направо народа е бесен, да знаете. Ще стане страшно. Ще ли да ми удължите срока от 2 седмици на 4 да си оправиме колите да пушат по-малко? Абе, вие не разбрахте ли, че колина по 3-4 години излизат от производителя с параметри, които не отговарят на вашия газ анализатор в момента? Та кола е кара на някакви години. Как ще отговори вече на вашия газ анализатор, бе? Ще даде човека някакви супер много пари за ремонти, че имаме много пари да ги даваме тия пари. И какво и накрая пак няма да мине, че му свалите номерата и остава без кола. Какво искате, електрички ли да караме всички, на колелета ли да се качиме, лодки ли да гребеме, да плуваме? Какво искате, бе? Да разбрахте ли, че всички, цялата скапана държава пропаднала мафиотска, губите от тия работи, бе? По-малко коли, значи по-малко винетки. По-малко, че ходят хората да ви зареждат скапания картелски бензин, където ни го продавате на 3 лева, как не ви е срам. По-малко ще работят автосервизите. ГТП-тата ще останат без пари, уния момчета, къде минават на прегледите, ще стоят там така и ще дремат цел ден да мине една кола и ще затворят. Нищо не разбирате, бе. Какво правите вие там на тия високи постове, бе? Затова ли са гласували хората за вас? Да ни кажете, че не мога да промените някаква директива, иначе мога да промените нещата, а станете милионери. Ама някаква директива, тук не мога да намерите вратичка. Да се издигнете в очите на народа и да станете симпатични на хората. Вие не знаете ли, че с тия неща, къде ги правите и с тия изказвания, така грубо и смело, къде ги правите, вие падате в очите на хората още повече, бе. Скоро никой няма да гласува, бе. Ще гласуват по 50 000 човека за вас. Ще станеме за срам. Простаци. Гошко Гвоздейков ли си къв си, оправя нещата, брат. Направи някаква вратичка там да минават хората колите, както е в целия свят. Да не се лигавиме, защото направо вече прекалявате. Разбираш? Вчера един познат се опитва да мине на преглед. Пред него един дедо на 80 години. Не го пускат. Човек се разрева. Вика, тази кола ползвам 3 пъти в месец. Колко замърсява, бе? Ходим, вика, за лекарства и да си купим хлебец. Вие му махнахте на този човек начина, по който си купи лекарствата и хлебеца, бе. Не ви ли е срам, бе? Стегнете се, бе. Направете нещо за този народ. Не правете някакви работи за Европа там и за, не знам, евро-еко говната, които ви вкарват оттам, ви спускат само някакви неща, които вие да ги налагате тук на хората. Ако искате хората да ви харесват, да ви обичат, да държат на вас, направете нещо за тия хора, бе. Вие, че лапате пангизи, правете, ставайте милионери, ама направете нещо за тия хора, бе. Тъжна работа стана тук. Трагедия. Не остана никой в тази България. Заради вас ще скапани правила. Измъчихте народа. Дами и господа управници, гвоздейковци и всички такива, от които
зависят нещата тук за народа да е добре в България и който народ ви е избрал, не забравяйте. Този народ ви е избрал, вие му правите сечено. Искам да знаете следното. Мислите, че управлявате котки, обаче управлявате лъвове. И вие ги събудихте с тия простоти. Вината е само ваша. Трябва да носите отговорност за измъчените хора пред Господ и пред народа. Българина е много търпелив човек и много готин и свестен човек. Обаче като превърти, става страшно. Става лъв, става ненормален изрод и прегазва всичко и всички. Вие прекалихте, минахте границите. Не се издържа. Ще берете ядове.